някой ще закачиш и ти някой намица. Не знаеш, че като те продаваме една, ти дам 200 лева моментално. Не видя ли? И ми намери някой. Ти е, ми аз това не мога намера. То... И как го тези? Трябва да чакаме да гледам. Какво прави сега на камера? Нещо тя снима срещу прозореца. И тя на път срещу прозореца, срещу прозореца, па не се снимава. Всичко здраво. Това си, Влада. Всичко здраво. Кой е бяло? Ало. Ти каза си? Еми, те на... Ела ти я пусна ти после. Но с коя бе? С това ли? Ага. Викат си, да и са чуват, е, че... Еми, аз не го разбирам, може това му да съм усекал. Кой съм да те чу? Еми, аз си го снимал то, не. За продаване. Абе не иде и не го така, не сме толкова... То какво са на това, видак? Хака ми. Ще гледам. Кой е то, тати? Тати? Слуша ли тати? Май не слуша много. Не май срещу прозорец. Е, ще го плюя. Не е чисто, мама. Видиш ли там, не се върти някой? А, той не се върти малко, като се върти. Едеш? Е, че озараста, мама. Иба той с камерата снима. Има то снимане с камерата. Аз щях да вземам камерата, ма вика май, ние сме на графите. А, освен да взем камерата на, и на това магазина, че той е сигурен. Що се напълва и се... И кажеш една цена и той остава там и я гледа целия плен, си който иска се вземе. Не плачка ли като? Той трябва да е сигурен, ма ние никакви документи имаме за нея, никакви неща не може. Ами сигурен ми, той нали дед ми дай компютъра, сега съм става апарата долу. При него. Ще му носа и принтера. Той продава такива работи. Вика, че търсва. Камерата му да оставя му фото. Ма трябва да остави за сти. И един път ме пита един за камера, ма той се пазарява. Тига не. Той ще обажда един. Вика 500 лева. Ага. Е, той е това същия. Еми, поне 700, ако може да имам. Май, мой. Абе, няма, мой. Той, ако има работа за 500, сега би го прех. Да, то няма нищо сватби, че се чуят да ги продадат си. Не ще? Няма, не ще. Няма пасива. Да си взе и чука. Какво му даш, кисел мля? Да. Не е кисел мля. Ей. Киха е сила. Що са кара малко? Киха, я кажи как са лъч. О, хвото си едно часовник се развалил нещо. Ема, не знае, то тук е толкова, не е студен. Значи, тук е Русанов да си избеш, не е Русанов, ми се оказа, че... Русанч? Русанч. Руси, вика Руси Петров. Мешко било, ние мислим се, че Русанов. Ти се му закача русинците. Не знаеш, толкова е си. И като кислиш и се стряв. Вижки чорап съм нажимал София, ама един голям магазин дъсна градинката на кристал за бебешки работи.